Здравейте! В момента се намирам в 34-та гестационна седмица, което означава, че ми остава около месец и половина до появата на бял свят на моето бебе. От последния преглед преди няколко дни установихме, че в момента тя тежи около килограм, 880 грама. В следващите няколко дни също ще имам преглед. Както знаете, с наближаването на термина, прегледите се увеличават почти всяка седмица. Наблюдението вече е малко по-сериозно. Това, което се случи преди известно време, както забелязахте, ме нямаше, отново настинах. До такава степен ми се влуши състоянието, че лечението продължи близо две седмици. Симптомите бяха повишена температура, потене, подуване на гърлото. Може би гърлото беше основния проблем. Стигна се до там, че имаше няколко дни, в които не можех да говоря, не можех да се храня, не можех да преглъщам. И в крайна сметка лекаря ми назначи лечение с антибиотик, въпреки нежеланието и на двамата това да се случва, тъй като от началото на бременността ми аз всеки месец съм на антибиотици по някаква причина. За съжаление нямаше как да минеме без антибиотик. Знаете, че също така след лечение с въпросния препарат се получават и други проблеми, като гъбички, бяло течение, убиват се и добрите бактерии в организма, което го очаквахме и да се случи. Важното е, че оздравях. Въпросният секрет, който също така миналия път от настинката имах, отново е наличен. Пречи ми леко на говоренето, на дишането. Той ще продължи в рамките на 2-3 седмици, така че всеки момент го очаквам вече да приключи и да се почувствам малко по-добре. От изследванията, които установихме след приема на антибиотик, се оказа, че са ми изолирани микроорганизми, което за съжаление означава, че отново съм на антибиотик още 5 дни. Въпреки че не са минали дори 2 седмици от последния, няма как да се размине това лечение, за съжаление. И да се надяваме, че това няма да има последствия върху мен или плода. Също така забелязахме, че хемоглобина ми е доста нисък, въпреки приема ми на допълнителни лекарства, витамини. Това, което преценихме с лекаря ми, че мога да приемам пробиотик. По принцип аз имам проблем с корема, имам хроничен гастрит и време на време получавам едни неприятни усещания, които гледам да облегчавам с пробиотици. Те са безвредни. В случая аз пия лактофлор, въпреки че пробиотика е безвредно, даже е препоръчително, когато имате каквито и да било проблеми с стомаха. Все пак трябва да се консултирате отново, не да го пиете на своя глава, тъй като този специално е специално за мен, тъй като укрепва имунната система най-вече и подпомага дейността на добрите бактерии. Тоест, за да няма отново някакви последствия, като най-елементарните гъбички и бяло течение, е хубаво да се приема докато пиете антибиотик. От изследванията хубавите новини са, че антителата ги няма. Всичко е негативно, което е една много така радостна новина. Други положителни неща от бременността ми до този момент са може би това, че нямам крампи, спя спокойно през нощта.
Само позата забелязвам, че се смени. Вече спя по гръб, тъй като бебка започва да бушува, когато спа налява или надясна, т.е. взема позиция за сън. Явно не е удобно и на мен не ми е удобно, когато започне да рита, тъй като аз самата не мога да стигна до положение сън. Нямам ги тези оплаквания с подуването на крайниците. По-скоро имам потенено, то е от времето, от температурите. Нямам типичните признаци на по време на бременност, хемороиди, запек, газове, което е една така едно облекчение, тъй като на това, което преживявам, мисля, че трябва и тези неща малко да ми се спестят. Това, което забелязвам в последните дни относно бебка, е, че започна да хълца. Тоест, как да ви го обясня, като едно потупване от вътрешната страна на корема. Кратичко е, в рамките максимум на 2-3 минути. Не бих казала, че особено приятно чувството. При мен е с лека болка. Също така получавам и лека болка в областта на сърцето. Но това е от натоварването, от температурите навън. Друго нещо, което забелязваме, което е много забавно за мен и за мъжа ми, е, че започва да се издува от дясната част на корема. Просто корема ми в един момент започва така да се издига. Това, разбира се, отново е придружено с болка, защото ми се разтяга кожата. Но пък е хубаво и не трябва повече от 10 на секунди. Мъжа ми вече започна да усеща и той ритането, защото преди бебка като че ли бягаше от него, като си сложеше ръката и тя отихваше. Сега успяваме да го включим в този наш разговор между трима, не между двама. Друго, което се случи през тези дни, е да ходим да смениме цвета на количката, тъй като, както ви казах, бяхме взели синьо за момченца, а в последствие, като ни изненадаха, че всъщност е момиче, трябваше да смениме цвета на количката. И аз в началото си бях харесала лилав цвят. Този път имаше в наличност и успяхме да я смениме. Хората не ни създадоха никакви проблеми. Също така ходихме на малък пазар отново за бебка. Купихме дребни неща, като лигавничета, като шишета. Също така хванахме една много хубава промоция в Айко на стерилизатор и въобще на продукти на Авент. Предполагам, че още 2-3 дена ще има, ще е в... ще е актуална тази промоция, така че може да се възползвате на половин цена всички продукти на Авент в Айко. На фона на това, че само един комплект за новородени от примерно 4-5 шишета плюс за лагалка с 60 лева на 50%, мисля, че това е доста ще облегчи бъдещите майки. Ще се видим отново тези дни, тъй като предстоят по-чести прегледи и се надявам всички вие да се намирате в много добро здраве, тъй като след тези преживявания, които имах последните месеци, разбирам, че наистина здравето е най-важно. До скоро!